Добро утро, добър ден, здравейте и добре дошли в поредния влог от Банкок, Тайланд. Днеска е ден 19. Уоу. Ще един месец не остана. Още 10 дни и става един месец, откакто сме тук. Unreal. Времето буквално минава е така. Затова абонирайте се, докато все още можете. Не, винаги ще можете да се абонирате, но не винаги ще можете да ми помогнете да стигна 30 000 абоната. Така че абонирайте се канала сега. Гоним вече 30 000, направихме 20. Следващата цел, логично е, за 30. Абонирайте сега за канала, защото над 60% от хората, които гледат видеята, не са абонирани за канала. А щом гледате видеята, значи ви харесва. Така че просто се абонирайте за канала, харесате видеото, нека и на това видео може да има 700 лайка. Часа е 11 и нещо. За първ път може откакто сме тука, се будя толкова рано. Станах, отидох, тренирах, сега се връщам от фитнеса и просто крайно време беше да почна малко да си взимам нещата в ръце и да си оправя менталния часовник и sleep schedule, за да мога да живея по тукашното време, да ставам на време, да тренирам на време, да имам достатъчно, да ми остава достатъчно време дневна светлина, за да върши това, което искам, защото тук се стъмвам в 6 часа и като се стъмвам в 6, после от 6 до 12, едни 5-6 часа, в които не мога да правя нищо навън. Нали, смисъл, има какво да се прави, но не да се снима особено, защото там схващаш идеята. Купихме си манго, което по принцип има два вида. Едното е сладко, което е, нали, озрелия плод, а другото е някакво такова киселещо, някакво неприятно. С Деян по погрешка си поръчахме такова, като бяхме в Пхукет, тогава не знаехме даже какво е. Имаше много странен вкус. Вследствие разбрахме, нали, че все още не е озряло манго и това да яде много тук. В смисъл, докато си чаках сега пича да ми го нарежи, нали, да ми го пакетира, двама души дойдоха и си купиха от неозрялото манго. Беше много странно. Но да, сега си взехме от сладкото и ще го пробваме. Там и господа, прекъсвам влога, защото докато го едитвах, получих новини. Новини! С оферта! Офертата на деня, която отново е предоставена от Betano. Само сега може да се възползвате от 100% бонус казино. До 1500 лева, както и 150 безплатни завъртани на сайта на Betano през първия линк долу в описанието, ако използвате код Деников при регистрация в сайта. Държа да знаете, че хазарта е пристрастяваща активност и поради тази причина офертата е валидна само и единствено за пълнолетни лица, които имат глава на раменете и могат да я използват, да играят разумно, но и да се забавляват. Затова, ако сте такъв, посетете първия линк долу в описанието, използвайте код Деников при регистрация и забавлявайте в сайта на Betano. Продължаваме с влога! Толкова е влажно навънка. Може да ви видите рамото как лъщи, защото е потно. Гле. А дори не е толкова топло, защото горещо е. А не е някаква мега жега. Просто е мега. Добре, момци, отваряме хладилника. И вадиме манго. Призма пиша първоначално тръгна да ми опакова от това неозрялото, което е някакво солено кисело. И аз викам, мале, аз искам сладко. И изкара и ми наряза. Да, това е сладко. Много е вкусно. Но, нали няма да е по-вкусно, ако му сложа въздушно масло. Бачо доброто. Да, смисъл, аз съм онзи човек, който слага въздушно масло на всичко, за щяло и не щяло. Ако работи и е вкусно, why the fuck not? Страшно добро. Така, след това ще го изям. Второто ще го оставя в хладилника за по-късно. И ще си сготвя обяд, защото трябва да се яде. Последните два дена ме боли гърлото, запушен ми е носа и има само едно нещо, което е редно да направя. И то е да идя на сауна. Малко да се поизпотиме. Да изхвърли малко токсиди от тялото. Сега както съм се наял, съм се подул кембака, трябва ми един потник или някаква тениска. Опа, е тази тениска. Mental Health Matters ти. Talisterfraser.be, Cotton Ton 10. Тениски, дънки, шорти, шапки и такива неща. All the stuff. Alistair имат топ качество, топ цени. Cotton Ton 10, 10% отстъпка. Сега камерата няма да я взимам. Ще взема телефона. Ще влогам на телефона, каквото имам. И да, тияме на сауна. Може би е добра идея да си взема хавлия. Предвид, че ще се потиме и ще се къпеме и така нататък. Вижте само колко е красиво.
Има дъга. Има дъга. Уо, бати якото. Дъга, брато. Вижте колко е красиво. Holy shit. Oh my god. Искам само да ви покажа небето. Небето е толкова красиво в момента и е от тука. Не. Това ме е инсейн. Ето там минават влакове принципно. Майко, гледай. О, залеза. Буквално съм в студения басейн, който е 18 градуса и треперя. Е, са отивам сауната, защото ще си докарам някоя хипотермия. Мисля, че е много удачен момент да кажем някоя дума за iStyle.be. iStyle.be са единствения български бранд, който предлага между 316 евро премиум стейнлистия, които няма да позеленят, няма да ръждясат, няма да се скапат. Без значение какво правите с тях. Сега ходим в сауна, ходим на басейни, ходим на морета, на планини, плуване, дърпане, борби, бой, всичко издържа без проблем. Има широка гама от продукти, имат гривни, имат гердани, ланци, обици и пръстени, за който носи. Така че, ако желаете да чекнете презареждането, което имат в момента на сайта, както и презареждането на последната им колекция, ако е имало нещо, което сте си били харесали и не го е имало налично, по всяка вероятно в момента е налично. Затова поставете първия линк долу в описанието, използвайте код Антония за 10% отстъпка и се възползвайте от отстъпка на най-качествените жута в цяла България. Това е много студено. Току-що приключих 2 по 15 минути сауна и съответно 2 по cold plunging до отказ, дет се вика. И вече е тъмно. Си се видяхте аз на колко беше светло и залязваше слънцето, когато ви влязох. 30 минути, 35 по-късно. Там беше слънцето и залязвах. Сега го няма и е тъмно. Аз си ви казвам, в момента е 6:30. Тук 6 часа се стъмва. I'm back. Сега има само едно нещо, което е логично да се направи. Отиваме да пазаруваме. Имаме си возило, което идва. Нищо не може да ни спре. Взех си портфела. Да. Кълна се, тези моторчета са метод за телепортация, буквално, и пренос. Хората карат се, но се найма за последно. И не знам как се случва, така че винаги, защото ти си шофьор на кола в този град, си за тежкоти. Много е тегло. Ти постоянно имаш мотор от ляво, мотор от дясно, тяната се обикалят. От двете си страни минават, ти не мога да те страна да мръднеш, нали, на страни. От всяка страна трябва да пазиш, да има правилно някаква дистанция от тебе до тротуара и от другата страна от тебе до следващата лента, защото иначе буквално мога да убиеш някой. Но най-интересното за този магазин е, че е на два етажа. И на първия етаж са хранителни стоки, и на втория са нехранителни. И както си купувам пържоли и такова, изведнъж мога да реша да си купувам хладилник или телевизор. Единственият път, в който съм го виждал това другаде и ми се е случвало да експириенсвам нещо такова, беше в България, още когато имаше Карфур. За тези от вас, които помнят какво е Карфур, знаете за какво става. Просто тия, които не помните и не знаете какво е, ами тъпо. Карфур е единственото място, в което съм виждал нещо подобно. Да има по този начин на хранителни и нехранителни стоки на два отделни етажа. Телефони, брат, да искаш. Купувам си iPhone 14 и пържоли. Буквално за момент мислех, че съм се изгубил. Колко е писало? Огромно е. Гле. Виж, това всичкото са щандове, брат. И това там са хора. И винаги вечер е някакъв фръшканяк. Чуват всички идват правилно след работа да пазаруват и някакви такива. Просто е леш. 12 o'clock midnight. Да, върнах се, ядох, спи ми се. Благодаря страшно, че гледахте влога. Ако ви е харесало това, което виждате в канала, не забравяйте да харесате видеото, се абонирате за канала, цъкнете камбанката. Не изпускате всеки път, когато качу ново видео, което е всеки божден. Пазаруйте от линк, което е долу в описанието, използвайте код Антон 10 за 10% отстъпка от всичките сайтове. Си видим утре, отново в 8.